Ами, ние сме тук в мястото на събитието. Добре, чао. Добре, гледай колко е оранжево, гледай колко е... Това е огън, да. И стреляха днеска, бе. Ма гледай как всички снимат, гледай какво правят. Лъдни. Водо, ще ми вземеш ли телефона от ухото, защото някакво такова ми стои? Мерси. Виж сега, чак сега се чува. Те, нито някакво предупреждение, нищо. Това вече в космоса ли отива? Точко е. Доста високо е, не като самолет. Да, бе, нека да имаше, ама няма. Снима. Че видеоклип ли правиш ли снимки? Нещо там виж. Връща се обратно ли? Какво става? Не. Заминава? Къде заминава? Това в космоса вече. Още не. Колко време трябва за да бъде в космоса вече? Не е много. 2 минути. Se despegó ya. ¡Wow! Изчезна, да. Да. Виж къде се вижда светлото. И след това бяха само бустерите, големия пушек дето прави. На живо от, как се казваш? Space Center Kennedy. Space Center Kennedy, специално от мястото на събитието. И не видяхме кой знае какво, за съжаление. Аз се надявам поне някаква атракция да видим. Айде да ходим, че всичко защо ни с коли. Айде, американската мечта за пореден път се сбъдна. На живо от Кейп Канаверал, така ли беше? На около час и половина път от Орландо, където ние живеем. Почти от около 10 на мили от мястото на събитието присъствахте на изстрелването на совалка. Совалка, която ще свърши, предполагам, полезна работа в космоса. Айде сега да се насочим към симулационната зала и към това. Към... Какво беше там? Всъщност ние тук ли първо или да ходим на триизмерното кино?